Какво всъщност получаваме при покупката на по-нова каравана? Здравейте, аз съм Ива от Вели Караванс. Добре дошли в новия епизод от поредицата Свободата на колела. В предишното видео ви показах как една стара каравана може да бъде чудесен избор, но днес заставаме пред нещо съвсем различно. Bailey Unicorn Vigo от 2015. И въпросът днес е какво всъщност получаваме при покупката на каравана от такъв клас. Първото нещо, което всеки забелязва, когато влезе в по-нова каравана, е интериорът. Всичко изглежда по-светло, по-модерно, по-просторно, но новите каравани имат далеч по-съществени предимства. Да започнем с конструкцията. Bailey има серия от модели, които са създадени по иновативна технология. Какво представлява Alotech конструкцията? При по-старите каравани, конструкцията често разчита в по-голяма степен на дървени елементи. Тук концепцията е различна. Използването на алуминиева конструкция и съвременни материали цели по-голяма здравина, по-добра устойчивост и по-малък риск от проблеми, свързани с влага в караваната. Това не означава, че подобна каравана няма нужда от поддръжка, но това е сериозна крачка напред при създаването на каравани. Следващото предимство е изолацията. Това е нещо, което не може да се покаже на камера, а може само да се усети, докато не дойде есента или не прекарате някоя студена вечер в Родопите. Тогава всъщност разбирате, че изолацията е от съществено значение. При добра изолация, караваната задържа температурата много по-добре, отоплението работи много по-ефективно, а шумът отвън е много по-малко. Нека поговорим за отоплението. При по-новите каравани вече говорим за система, която прави къмпингуването приятно почти през цялата година. Много хора свързват караваните само с лятото, но истината е, че все повече пътуват както през есента и пролетта, така и през зимата. А когато навън е едва няколко градуса, повярвайте ми, ще оцените качественото отопление. AOD е система за централно отопление от най-висок клас. То предлага бързо и равномерно затопляне на цялата каравана, а градусите се настройват изключително прецизно. Продължаваме към кухнята. На пръв поглед, плот, мивка, котлони, но ако започнете да използвате караваната редовно, ще забележите колко по-добре е организирано всичко. Големият хладилник е огромно предимство. Имате повече работен плот, по-добро осветление и по-удобни шкафчета. Все дребни неща, които правят почивката ни още по-приятна. Една от любимите ми части в тази каравана е банята. При по-старите каравани тя често е доста компактна. Тук вече имате усещането за истински комфортна баня. И ако прекарвате повече време на къмпинг, това е предимство, което започвате да цените все повече. Нека обърнем внимание и на осветлението. Може да изглежда като дреболия, но всъщност не е. LED осветлението не само изглежда по-модерно, то консумира много по-малко енергия и създава много по-приятна атмосфера. Има още едно предимство, което хората често подценяват, а именно как се усеща караваната. Знам, че звучи странно, но когато отваряш шкафовете, затваряш вратите, използваш оборудването, тази каравана казва висококачествено изпълнение. След всичко изброено, означава ли, че всеки трябва да си купи такава каравана? Разбира се, че не. Но ако прекарвате повече дни на почивка, ако пътувате често с деца или просто държите на комфорта и високото качество, то тогава разбирате защо някои инвестират в по-нов модел каравана. И така, ако ме попитате дали това Bailey си заслужава, със сигурност да, ако държите на комфорта, приятната почивка и безупречното състояние. Това е всичко от мен за сега. До следващия епизод и не забравяйте, свободата започва от тук.